Варна 10. Това е официалното наименование на състезанието. Варненското оффроуд състезание стана на 10 години. И няма нищо странно, че този юбилей ще бъде отбелязан тук в това страхотно местенце Бяла. След малко ще дадем церемониалния старт. Тук в центъра на град Бяла ще дадем официалния старт на надпреварата. Имам цифри, предоставени от организаторите, ние ще ги представим след малко, и спонсорите, но ми се ще да кажа, че около 40 джипа и почти толкова мотори и АТВ-та участват в тази годишната надпревара. Категорично мога да кажа, че състезанието е от най-високо ниво и категорично мога да кажа, че то е от календара на Българска федерация автомобилен спорт, част от републиканския. Като директор на състезанието обявявам състезанието за открито. Моля да поздравим всички нашата Република България с химна. Химна на Република България. Имам удоволствието да ви дам възможност да поздравите всички и да обявите надпреварата за откритие. Заповядай. Благодаря. Честит празник на всички. За нас е удоволствие, че имаме възможност да помогнем и състезанието да се проведе на наша територия. Пожелавам успех на всички, безаварийно състезание. Благодаря на кмета, на шефката на Общинския съвет на господин Базитов. Официални лица, заповядайте с българския трибагник за първият автомобил. Годишният първи, който тази година ще се мъчи отново да стане първи с навигатор Атанас Георгиев, които представляват още мъничко аплодисменти, за да може кмета да ги пусне по трасето. Неофициално, защото тук е церемониалния старт. Момчета, желая. Господин Коста Базитов дава старта на преварата. Безаварийно участие на тези дами. С номер 3 Константин Чолаков, Николай Грънчев, Нисан Патрол, Гия Оффроуд е екипа и отбора, който представляват. Ето това се казва професионализъм. Точно така се прави на старта. Момчета, желая успех, разумни по трасето. Очакваме мотоциклетистите да се насочат към старта. Аз ще поканя Пламен Кунев да се готвят Галабин Колев, Владо Йорданов, Николай Мартинов, Мартин Иванов. Горе-долу това е последователността, момчета. Ето го Пламен Кунев, Хунсберг 300, Ендуро Груп, БЕ, честито. С номер 10 Радостин Димков, КТМ 350, Риск Клуб Габрово. С номер 16 Ненчо Стефанов, Ямаха Габрово. Тук малко по-бързо трябва да ги представя 36 Тодор Нейков, КТМ.